Проект «Преход към климатично устойчиви общности», финансиран по програма «Опазване на околната среда и климатични промени» от финансов механизъм на Европейското икономическо пространство 2014-2021. Озеленяване и зацветяване на общински терени. Засаждане на 500 люлякови фиданки в град Хасково, северозападно от пътен възел Орфей. Озеленяване на обекти в община Маджарово с обща площ близо 500 квадратни метра. Зелена площ на улица Капитан Петко Войвода пред бензиностанция в Маджарово. Зелени площи пред културен дом и парк в Маджарово. Зелени площи пред сграда на общинска администрация в Маджарово. И зацветяване с рози на паркови площи в Централен парк в Маджарово на площ от близо 230 квадратни метра. Подобряване и разширяване на дела на зелените пространства в общините Хасково и Маджарово. Засадени 500 люлякови фиданки и оформяне на зелен пояс на входа на Хасково. Озеленяване на посещавани и натоварени емисионно обекти в Маджарово. Зацветяване с рози на паркови площи в Централния парк в Маджарово, място за почивка, разходки и туризъм. Повишаване на обществената култура и ангажираността по отношение на опазване на околната среда и борбата с климатичните промени. Привличане на доброволци от местните общности за дейностите по проекта и акцентиране върху екологичната кауза, култура и образование сред младите хора. Преход към климатично устойчиви общности чрез прилагане на иновативни пилотни мерки в областта на енергетиката и екологията за резултатно намаляване на емисиите от парникови газове и популяризиране на екологични технологични решения в ежедневието на жителите на общините Хасково, Стамболово и Маджарово. Работим заедно за зелена, конкурентна и включваща Европа.